Здравейте, уважаеми зрители, аз съм Стак и вие гледате GPlay TV. В това кратко видео ще изтеглим 4 от вас, които ще спечелят тези 4 билета за Let's Play Варна. Най-якото гейминг събитие, което сме правили, което ще се случи на 27 и 28 октомври, буквално е сега след няколко дни, събота и неделя. За тези от вас, които вече имат билети, вратите отварят в 10, за тези от вас, които нямат начин или нямат желание да дойдат, стрима почва в 12. В страницата на събитието във Facebook ви помолихме да споделите с какво свързвате Let's Play и турнирите, които организираме от GPlay TV. И всички от вас написаха едни много готини коментари, за нас беше огромно удоволствие да ги прочетем и да се порадваме на това, че вие се кефите на това, което ние правим. Билетите ще теглим посредством Random Number Generator, като реално има 38 коментара и ние ще ги борим отгоре надолу. Така че ако се падне номер 2, е втория коментар отгоре надолу. Ако се падне номер 34, е 34-тия коментар и така нататък. И да видим от магическите числа. Тук с една мишка, която вижда само с мисълта си номер 26. И това е... Чайте само, защото трябва да скролна и да прочета кой е 26. И номер 26 е Цанко Цанев, който просто е написал Погърс, което е мега яката емотка от Twitch чата, който ще върви и двата дни, цял ден, от 12 до 12, надявам се не. Да изтеглим следващия. Това е 10. Уау, 10. Тук ще ми е доста по-лесно да намеря. 10 е Симеон Стойчев, който е написал: свързвам ги с това, че винаги има турнири по любимите ми игри и това, че наградите им винаги си струват. Честито... Честито за втория билет. Да, наградите между другото винаги са мега готини и много рядко са бюджетни плюс това. И независимо дали са клавиатури, мишки, слушалки, монитори, столове, всичко сме раздавали. В смисъл остава цял компютър да раздадем някой път. Винаги е мега яко плюс това. Всички награди по турнирите се изплащат на място, така че ако станете първи, директно излизате от залата с наградния фонд за първо място. Да видим кое е следващото число. Номер 38. И понеже има 38 коментара, това е най-лесното. Номер 38 е Тодор Воденичаров, който е написал БСКС. Явно ги теглиме и някакви супер кратките в момента, но поста е линкнат отдолу, така че може да ги прочетете, ако ви е интересно. БСКС, между другото, сега проверихме, означава нещо свързано с Бургас, така че пича се изкетил на гейминг уикенда в Бургас. Обаче не забравяйте, че Let's Play Варна е 4 пъти по-голямо, или повече, не знам, от гейминг уикенд в Бургас и има 4 пъти повече неща за правене, има 100 пъти повече забавления и да. Така че яко добре, 3 билета сме изтеглили. Да видим кой е четвъртия билет. Така, пак само с мисъл, вместо мишката и цъкам 34. Лесно. Така. 34. Е, Атанас Делев, който е написал: беше уникално преживяване в Бургас. Пробвах всичко, което ме вълнува, разпитвах за неща, които не знам и се радвах, че срещнах любимия екип и се запознах с много приятни хора. Евала, и аз се радвам, че сме се запознали и сме се видяли, ако сме се видяли въобще или така. И се радвам, че се накефил на това, което направихме в Бургас. За нас беше огромно удоволствие. И ще видим, Атанас е колко още по-яко ще бъде във Варна. Написа, че си тествал някакви неща и си пробвал неща. Да. Благодарение на нашите партньори от HyperX, Asus, Omen by HP, Logitech, Zowie и куп други, ще може да тествате най-яката периферия, най-готените компютри и хардуерни части, най-модерните плюс това и куп други неща, които дори може би нямате или не бихте имали възможността дори да тествате и да пробвате, преди да поделите много сериозна сума за гейминг периферия. Ще ви пишем супер скоро във Фейсбука, даже сигурно вече сме ви писали, ако гледате това клипче, ще продължим да се стараем да развиваме гейминга в България и ще се радваме супер много, ако продължавате да ни подкрепите, независимо дали ни харесвате във Фейсбук, в Инстаграм, в Твитър или просто идвате на събитията, или просто гледате стрима, или просто гледате в Ютуб. Няма никакво значение, както и да помогнете, все пак помагате за гейминга по един или друг начин. Така, 4-те билета са раздадени, а ние ви очакваме буквално след няколко дни, 27 и 28 октомври във Варна. Как беше залата? Двореца на културата и Тиренца спорта, зала конгресна, вратите отварят в 10, стрима започва в 12, ще се видим там. Приятно цъкане!